Изграждането на успешен и здрав християнски живот зависи от поставянето на здрава библейска основа. Стъпка по стъпка Дерек Принс ще ви запознае с този важен процес в серия от беседи озаглавени поставяне на основата. Това е втора част – авторитета на Божието Слово. Продължаваме с втората беседа от тази поредица, наречена поставянето на основата. В първата беседа разгледахме основата на християнския живот. Видяхме, че основата е самият Господ Исус Христос, че поставянето й изисква да си копае издълбоко, че трябва да се освободим от нашите предразсъдъци, предубеждения и традиции, за да стигнем основната канара, която е Исус Христос и Словото Божие, и че строим на тази основа на Исуса в нашия живот, като се вслушваме и изпълняваме Словото Божие. И дойдохме до заключението, в края на което си напомнихме един на друг, че обичаме Бог толкова, колкото обичаме и Неговото Слово. Мястото, отделено за Бог в нашия живот, е не по-голямо от това, отделено за Неговото Слово. Сега в тази втора беседа темата е авторитета и силата на Словото Божие. Авторитет е дума, пряко свързана с думата автор. И тя показва, че авторът е този, който дава авторитет на своето произведение. Това означава, че авторитетът на Божието Слово зависи от автора на Божието Слово. А кой е авторът на Божието Слово, ясно се казва в различни пасажи от Библията. Ние ще разгледаме две от тях. Първият е второто послание към Тимотея, 3 глава, 16 стих. Всичкото писание, второто послание на Тимотея, 3 глава, 16 стих. Всичкото писание, помнете, че ви казах, че писанието е записаното Слово Божие, т.е. Библията. Всичкото писание е боговдъхновено. Забележете, не част от писанието, а всичкото писание, цялата Библия, всяка страница, всеки стих, всяко изречение. Всичко е вдъхновено от Бога. Оригиналната дума на гръцки означава Бог вдъхва, но думата за дъх е същата, която се използва за дух, така че това означава вдъхнат от духа на Бога. И, продължава Библията, всичкото писание е полезно за поука или за учение, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата. Искам да поставя ударението на думата всичкото. Невдъхновено писание не съществува. Няма такова писание, чието автор да не е Светия Дух. Цялото писание идва от Светия Дух. Генеалогиите, книги като Ездра, Неемия, Еклезиастите, а също и малки книги като Филемон, всичките са вдъхновени от Божия Дух, всички са полезни. В крайна сметка, ако искаш да успееш като християнин, трябва да усвоиш добре съдържанието на цялата Библия, тъй като всяка част от Библията е полезна за поука, назидание, изобличение и така нататък. Не пренебрегвайте като маловажни някои от не толкова известните книги. В Библията няма маловажна книга. Съществува определен ред, по който трябва да се запознаем с тези книги, но в крайна сметка цялото писание е дар от Бога. Най-ценен дар, който Бог ни дава в нашия християнски живот. Това е писанието, чийто автор е божествен. Това е Светия Дух. Безпогрешен, мъдър, всезнаещ, на който може да се разчита изцяло. На такъв авторитет се основава всичкото писание. Във второто послание на Петра, стих 20, първа глава, стих 20, това е второто всъщност. Второто послание на Петра, стих 20, се казва, ще прочетем стих 20, и това да знаете преди всичко, че никое пророчество в писанието не е частно на пророка. Никой няма право да каже, това е което казва писанието,
независимо дали си съгласни или не. Единствен е признат тълковател на писанието – Светия Дух. Забележителното тук е, че авторът също е и тълкователят. Например, аз съм автор на поредица от книги. Може да прочетете някой от тях и да не разберете както трябва нещо. Кой най-добре може да ви изясни смисъла на моята книга? Аз самия, тъй като аз съм авторът. Затова помнете, че най-авторитетният тълковател на писанието е неговият автор, Светия Дух. В следващият стих се казва: защото никога не е идвало пророчество от човешка воля, но светите човеци са говорили от Бога, движими от Светия Дух. Движими на гръцки е понесени. Светите хора, казващи и пишещи Словото Божие, са били понесени от Светия Дух. Авторитет на Светото Писание не зависи от автора човек, а от личността на Светия Дух. Божествената личност и авторитет на Светия Дух. Трябва да проумеете това, иначе винаги ще се питате дали тези думи са наистина вдъхновени и авторитетни. В книга на Псалмите, 12 псалм, се съдържа един много прост, но жив образ, който показва как Светия Дух предава съобщението от Бога, съобщение, което е напълно авторитетно и абсолютно точно, чрез слаби и не безпогрешни хора. Интересното е това, че в Библията се отбелязват слабостите и грешките на много хора, чрез които писанието е стигнало до нас. Може да си кажем, щом тези хора са били толкова слаби и склонни да грешат, как е възможно записаните от тях думи да са напълно авторитетни? Отговорът е благодарение на Светия Дух. Ето ви и образа от 12 псалм, 6 стих. Господните думи са чисти думи, като сребро, претопено в пещ от пръст, пречистено 7 пъти. В този образ се съдържат 3 елемента. Пещта от пръст, която все още се използва и днес в някои страни от Близкият изток. Хората изграждат пеща от пръст и в нея развиват изключително висока температура. Пръстта, това е човешкият елемент. Среброто е божественото съобщение, което се предава чрез човешкият елемент. А какво представлява огъня? Какво е огъня? Огъня, който пречиства среброто. Това, разбира се, е Светия Дух. Той е този, който пречиства. Забележете думите пречистено 7 пъти. 7 е цифрата на Светия Дух. Цифрата, която символизира съвършенство. Давид иска да ни предаде думите Божии дошли чрез мъже и жени, направени от пръст, слаби и грешни. Думи напълно пречистени в огъня на Светия Дух, които стигат до нас в най-чист вид. Грешка и неточност в тях не съществува. Не знам какво мислите, но за мен този образ е много жив. Разбирам смисъла на Божиите думи. Не е необходимо да прикривам слабостите на човек като Давид, и въпреки това думите, предадени от него в писанието, са от най-чиста проба. Всяка една от тях е вдъхновена. Същото се отнася и за Петър и за Павел. Те са имали слабости, но словото, предадено чрез тях, е било пречистено от духа. На това слово може да се разчита изцяло. Искам за момент да разгледаме отношението на Исуса към Старият завет. Това е важно. Много важно. Тъй като много хора в днешно време казват: вярвам в Исуса, но не вярвам в Стария завет. Аз пък ще им кажа: щом вярвате в Исуса, трябва да вярвате в Стария завет, защото Исус изцяло му е вярвал. Да отгърнем 10 глава от Йоанна. Веднъж вече разгледахме, но нека я разгледаме по-подробно. Йоан 10 глава, от 34, 35, 36 стих. Разговорът между Исус и евреите, еврейските водачи, е в разгара си. Те го обвиняват, за гдето е казал, че е син на Бога, и Исус цитира от книгата на псалмите. Псалм 82, 6 стих.
Господ казва там: аз рекох, богове сте вие, а при все това вие ще умрете като човеци. А ето как Исус отвръща на тези хора. Началото на 34 стих от 10 глава на Йоанна. Исус им отговори: не е ли писано във вашия закон: аз рекох, богове сте вие? Той цитира 82 псалм. Думата закон в Новият завет обичайно не се отнася до закона на Моисей, до първите 5 книги на Моисей, а до това, което наричаме Стария завет. Законът, пророците и писанията. Това, което евреите днес наричат Тенах, което е закона, пророците и другите свети писания. Виждате ли, тук това е цитат от един псалм, но Исус казва: вашият закон. Разбирате ли, с други думи, закона в миналото е означавал всичко, което днес е известно като Старият завет. После Исус продължава: ако са наречени богове уния, към които дойде Божието Слово, и написаното не може да се наруши, то на този, който Бог освети и прати на света, казвате ли богохулстваш, защото рекох: аз съм Божия син? Няма да разглеждам подробно този спор. Исус използва техните собствени писания, за да обори еврейските водачи. Бих искал да разгледаме отново стих 35. Както посочих в предишната беседа, в този стих се съдържат двете имена, използвани за Библията – Словото Божие и Писанието. Писанието означава тази част от Божието Слово, което е било записано. Знаем от Библията, че е имало пророчества, които не са били записани в нея. Тези пророчества са част от Словото Божие, но не и от Писанието. Бог повелява само определена част от Неговата дума да бъде записана. Това, от което се нуждаем за наше добро. Но чуйте какво казва Исуса: дойде Божието Слово и написаното не може да се наруши. Тези прости думи придават пълен авторитет на цялата тази книга. Писанието не може да се наруши. Говорим за хора, които нарушават Божите повели, но виждате ли, това е погрешно. Божите повели не могат да бъдат нарушени. Човек не руши Божите повели, а ако не спазваш Божите повели, те те разрушават. Човек не може да ги разруши. Да вземем за пример физическия закон, такъв например е закон за гравитацията. Може да прекрачите един прозорец на 4-ти етаж, но няма да нарушите закона за гравитацията. Закона на гравитацията ще ви разруши, не обратното. Ако не се съобразявате с него, правите риск. Този закон е абсолютно, напълно непоклатим, непроменяем, постоянен и авторитетен. Може да си помислите, че използвам много силни думи, но опитът ме е научил, че истинският успех на християнския живот се основава на безусловна вяра в записаното Божие Слово. Вие ще бъдете толкова силни като християни, колкото е и силна вашата вяра в Божието Слово. В днешно време и особено в днешната църква ще срещнете много хора, много течения, много учения, които всъщност подкопават Светото Писание. Едно време аз се занимавах с философия професионално. Започнах да изучавам Библията като философско произведение. После срещнах Исуса и това промени всичко. Единствената книга в света, която можа да обясни това, което се случи с мен, е Библията. И така аз си казах: изучих всички тези философски книги и не открих отговора. Библията е книгата, която ми дава отговора. Защо да губя време в изучаване на други книги, след като това е единствената книга, която съдържа отговора? Тогава реших, че всичко казано от Библията е правилно и всеки, който не се съгласява с нея, греши, независимо от това дали е начетен, независимо колко е компетентен и така нататък. Всички тези хора грешат. Библията не греши. И всеки път, когато се съобразявах с това правило, деянията ми се увенчаваха с успех. Понякога се е случвало да бъда отклонен от моята пълна и непоклатима вяра в Словото Божие и тогава загазвах. Искам да ви уверя, че ако искате да загазите, започнете да се съмнявате в Словото Божие. Оставете някой да ви разклади вярата в Словото
и неприятностите ще ви спохорят. Но докато сте застанали на тази канара, вие сте така непоклатими, както и тя. Това е единственото сигурно място в този много несигурен наш свят. Така. А сега, нека се запознаем с това, как Исус е използвал Писанието. Да вземем 3 от няколко възможни примера. Изкушението в пустинята, Матея 4 глава. Помнете, че дяволът се стреми да изкушава хората. Знаете това, нали? Поне това може да се каже за дявола, че той си върши работата. Това вероятно е единственото добро нещо, което може да се каже за дявола. Една от задачите му е да изкушава хората. Исус е трябвало да бъде изкушен от дявола, така както и вие и аз трябва да бъдем изкушени. Не си правете илюзии, че това се е случило само на Исуса. Това се е случило на Исуса и той дава пример как да постъпваме, когато дяволът ни изкушава. Така, малко преди началото на тази глава, Бог ясно е бил чут от небесата в момента, в който Исус е бил кръщаван в река Йордан. Думите на Бога са: този е възлюбеният ми син, в който е моето благоволение. След това Исус отива в пустинята, дявола се появява и кои са неговите думи? Дявола казва: ако си Божий син, в какво се състои изкушението? Да породи съмнение. Наистина ли твърдиш, че си син на Бога? Така и той постъпва с Ева. Каза ли Бог? В момента, в който тя започва да се съмнява в Божието Слово, с нея е свършено. Тя е победена от дявола. Съветвам ви да не отделяте много време да спорите с дявола. Постъпвайте така, както е постъпил Исус. Цитирайте му Писанието. Да погледнем стих 3 от 4 глава на Матея. И тъй изкусителят дойде и му рече: ако си Божият син, заповядай тия камъни да станат хлябове. А Исус в отговор каза: писано е, не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Тогава дяволът го завежда в светия град, поставя го на крилото на храма и му казва: ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано: ще заповяда на ангелите си за тебе и на ръце ще ти дигнат, да не би да си удариш о камък ногата си. Забележете, че дяволът може да цитира Писанието. Неотдавна четох книга, в която дяволът, трябва да призная, дявола уж цитира Библията, но го прави с грешки, не на място. Та, ако дяволът ви цитира Библията погрешно, какво ще направите? Цитирайте му е в отговорно правилно. Исус му рече: писано е още, да не изпитваш Господа твоя Бог. Исус използва само едно оръжие срещу изкушението на сатаната. Записаното Слово Божие. Писано е. Писано е. Не мислете, че сте толкова остроумни, че ще можете да надвиете дявола. Още щом започнете да спорите с него, истина опасно почва. Отговаряйте му само с цитати от Библията. Писано е, писано е, писано е. Павел в Ефесяните глава 6-17 стих казва: мечът на духа е Словото Божие. Гръцката дума означава казано слово. Когато се служите със Словото Божие, то става меч на духа във вашата уста. Павел казва: вземете духа, меча на духа. Наше задължение е да го вземеме. Когато го вземем, Светия Дух го използва, но ако не го вземем, той не го използва. Но искам да ви кажа, че мечът на духът не е Библията на вашето нощно шкафче, нито на Библията, която стои на етажерката. Мечът е Словото Божие във вашата уста. Там ще срещнете дявола. Така. И интересно е, че всичките 3 пасажа, които Исус цитира на дявола, идват от Второзаконието. Интересно е, защото от всички книги, нападани от така наречените критици, Второзаконието стои на първо място. Неговото авторство, неговата валидност, почти всичко в него е било поставено под съмнение. Впечатляващо е, че нито Исус, нито дявола го поставят под съмнение. Както Исус, така и дявола са знаели, че тази книга е авторитетна. Дяволът знае, че не може да направи нищо срещу Словото Божие. Затова ще се опита и да ви отклони от него. 5 глава от Матея. Да видим как Исус цитира Стария Завет. Сега той непрекъснато цитира от Стария Завет.
В 5 глава от Матея, 17 и 18 стих, той казва: „Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Не съм дошъл да разруша, но да изпълня. Защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне.“ В някои от съвременните версии се казва: „Нито най-малката буква, нито едно ударение от закона няма да премине.“ Думата йота или съвременната еврейска дума юда, най-малката буква в еврейската азбука. Тя има размера на запетая. Точка е само една малка извивка в горната или долна част на една буква. По това тя се различава от друга буква с подобна форма. Та Исус иска да каже толкова авторитет на този закон, че нито най-малката буква, нито една малка извивка в горната част на една буква няма да премине от него. Има хора, които се съмняват, че има писан текст, който да е авторитетен. Но факт е, че думата йота и точка и другите думи, които той използва, няма да имат смисъл, ако не са написани. Писанието се основава на авторитетен писмен текст. Толкова авторитетен, че нито една точка не може да бъде извадена от него. Няма друг начин, по който Исус по-силно да подчертае авторитета на записаното Слово Божие. Нека сега разгледаме един друг пример от Матея, 22 глава, стих 31 и 32. Исус разговаря с садокеите, които казват, че няма възкресение и че вярват само в първите 5 книги от Библията. За да им отговори, Исус се обръща към една от първите 5 книги, книгата на Изхода, и цитира от нея: „Тогава, когато Моисей чува гласа на Бога и сред горящата капина.“ Ето какво казва Исус, слушайте внимателно. „А за възкресението на мъртвите не сте ли чели онова, което Бог ви говори, като казва: Аз съм Бог Авраамов, Бог Исааков и Бог Яков, всички от които са мъртви, когато Бог изрича тия думи. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. С други думи, те не са престанали да съществуват, само са преминали извън времето, но аз също все още съм техният Бог.“ Да се върнем на стих 31 и на неговото въздействие. Исус казва: „А за възкресението на мъртвите не сте ли чели онова, което Бог ви говори?“ Той цитира думите на Моисей от Изход, глава 3, но той не казва онова, което Моисей говори, а онова, което Бог ви говори на вас. Това не е само писание, написано преди 14 века, а живо слово, отправено към хората, негови съвременници. Та това е Библията. Чрез Библията Бог ви говори на вас. Може да е била написана преди 3 или повече хиляди години, но чрез Библията Бог ви говори днес. Времето ни се отразява. Тя е вечна в своята истина и в своето послание. Друг начин да разгледаме отношението на Исус към Стария Завет е да се спрем на живота на Исус. Бихме могли да го направим подробно, но нямаме време. Но в живота на Исус има 18 събития, за които Писанието казва: случило се, за да бъде изпълнено това, което е писано в Стария Завет. Заключението от всичко това, взето заедно, е, че целият живот на Исус е бил ръководен от Библията. Той не е направил нито една стъпка извън това предсказание за направено за него. Без да се спираме на подробности, това са неговото раждане, живот, служение, смърт, възкресение. Всяко едно от тези събития е било подробно и точно предсказано в Стария Завет. Той е бил осъден заедно с престъпниците, погребан в гробницата на един богаташ, възкръснал на 3-я ден. Когато е бил на кръста, ръцете и краката му били пронизани с пирони. Давали му да пие оцет, поделили се дрехите му, хвърлили чоп за наметката му.
Всяка една важна фаза от неговия живот е била диктувана от думите в Писанието. Самият той изцяло се е подчинявал на повелята на Старият Завет. Живота на Христос демонстрира авторитетността на Писанието. Сега, нека се обърнем към Новия Завет. Искам да ви посоча, че ръководната сила зад Новият Завет е същата – Светия Дух. Да разгледаме два пасажа тук. Два пасажа. Йоан 14 глава, 26 стих. Ще прочетем стих 25. Йоан 14 глава, 25-26 стих. Това ви изговорих, докато още пребивавам с вас. Но аз се тръгвам, иска да каже той, но всичко ще е наред. Вие ще продължавате да имате достъп до цялата истина, от която имате нужда. Как така? В следващия стих се казва: а Утешителят, Светия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което аз съм ви казал. Забележете, това се отнася и за миналото, и за бъдещето. Записаното в Евангелието не се осланя само на човешката памет. Светия Дух им напомня всичко, което е необходимо да помнят с пълна точност. Виждате ли? Това не са само добре предадени думи. Това са изцяло вдъхновени думи. Исус казва: Той ще ви научи на всичко. Това, което още не сте чули от мен, ще го чуете от Светия Дух. Но източникът на тези думи ще е божествен. И отново в същото Евангелие, в глава 16, Йоан 16 глава, 13-14 стих. Нека прочетем стих 12. Срещаме същата идея. В известен смисъл Исус остава своите ученици преди да ги е научил на всичко. Много са нещата, които Той не успява да им каже, но които е необходимо те да знаят. Не се безпокойте, казва Той. На мое място идва друг учител, Светия Дух. Той ще продължи оттам, откъдето аз спрях, и Той ще ви запознае с всичко останало. Всичко, което трябва да знаете. Йоан 16 глава, 12 стих. Има много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. Ценя мъдростта на Господа. Той не се опитва да им каже повече от това, което те могат да разберат. Това е един от моите проблеми. Винаги се опитвам да кажа на хората повече, от което могат да разберат. Така, а когато дойде онзи Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идните неща. Той мене ще прослави защото идва от моето, ще вземе и ще ви известява. И така, задачата на Светия Дух е била да ги запознае с истината, да вземе всичко, което принадлежи на Исуса и да им го разкрие. Всичко, което намираме в Новия Завет, не зависи просто от човешката памет, логика, анализ. То зависи от факта, че е било дадено от Светия Дух. Да разгледаме същността на Словото Божие. За мен това е една от най-интересните теми в Писанието. Мога дълго да говоря по тази тема, но ще се опитам да се огранича. Евреите 4 глава, 12 стих. Евреите 4 глава, 12 стих. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч остър и от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. Помислете върху тези думи. Словото Божие е живо, то не е мъртво. Тук се казва деятелно. Гръцката дума е енергично. Словото Божие е изпълнено с божествена енергия и то пронизва всяка страна от човешката личност. То пронизва до разделяне ставите и мозъка, а също и тези две сфери от личността, които нищо друго не може да раздели – душата и духа. Искам да ви кажа, че наистина е необходимо да оставите Словото Божие да ви покаже разликата между това, което е свързано с духа и това свързано с християни от харизматичното движение повече се занимават с душевното, отколкото с духовното и резултатите не са едни и същи. Само като изучава Словото Божие може да се направи разлика между това, което е духовно и това, което е душевно. Душевното е свързано с емоциите, с интелекта. Духът е откровение, идващо пряко от Бога. Нека още веднъж да цитирам
думите, които особено ми харесват. Словото Божие издирва намеренията на сърцето. Моята малка забележка по повод на това е: докато четете вашата Библия, Библията също ви чете. Ефектът е двустранен. Виждате ли, аз открих това като философ, професионален философ. Когато започнах да чета Библията, бях скептично настроен. Мислех си, това е само една стара книга, пълна с традиции, суеверия, митове. Само ще проверя, за да видя кое е вярно и кое не. Запитах се, как се изучава Библията, и си отговорих, подобно на всяка друга книга: започни от началото и чети до края. Бях в британската армия по това време. Беше моята първа ножа в казармата, в спалното помещение, където бях с още 24 души. Седнах в леглото, отворих Библията, но едно от нещата, които не бях осъзнал, беше, че да четеш, да бъдеш видян да четеш Библията в казармата, значи да станеш обект на всеобщо внимание. Още помня как всички в стаята замълчаха в неудобство, когато ме видяха с Библията в ръце. Но те, както и аз, бяха озадачени, тъй като когато не четях Библията, не се държах като човек, който чете Библията. Тогава реших, това е отекчително, нищо не разбирам. Но няма книга, която да ме оплаши. И така, след 9 месеца в армията бях преминал от битието до книгата на Йов. Нищо не разбирах. Библията ми отекчаваше, разстройваше. Но някак си нещо в мене ставаше. Не бях вече толкова арогантен, нито толкова самоуверен. До този момент се бях разглеждал като човек, способен всичко да прецени, да открие кое е правилно, да критикува това, което е погрешно. И въпреки това нещо се променяше. Не бях убеден, че съм прав. До тогава обичах да прекарам приятно времето си, да танцувам, да пия, какво ли не още. Изведнъж всичко това започна вече да не ми доставя удоволствие. Запитах се, какво става с мен? На 24 години съм. Остарявам ли преждевременно? Какво става с мен? Нещо в мене ставаше. Словото Божие докосваше моите слабости, моите недостатъци, моята глупост. И после дойде мига, в който срещнах автора на книгата. И това ме накара да осъзная смисъла на Библията веднъж за винаги. Промяната за мене беше такава, че сякаш нощта се смени с ден. Един ден четях Йов. Знаете, че Йов е труден за четене, за всеки един, но аз бях решил да се справя с него. Тази нощ аз се срещнах с Господа. Когато на другия ден отворих Библията, сякаш друг не съществуваше във Вселената, освен Бог и мен. Бог ми говореше чрез Библията. И от тогава е все така. Безценно е Неговото Слово. Колко съм благодарен на Бога за Неговото Слово. Да разгледаме набързо Солунците 2 глава, 13 стих. Павел говори за хората, на които служи в Солун. И зато и ние непрестанно благодарим на Бога, за гдето, като приехте чрез нас Словото на Божието послание, приехте го не като човешко Слово, а като Божие Слово, каквото е наистина, което и действа между вас, вярващите. Виждате ли, има разлика как приемате Словото? Като Слово Божие ли го приемате? С вяра ли го приемате? Ако е така, то действа ефикасно във вас. То ще изпълни Божието намерение. Друго славно писание, което не може да пренебрегнем, е Петър 2, 1 глава, 3 и 4. Не знам, намирам това за странно. Павел е бил високо образован човек. Павел е бил образован човек. Петър е бил само един рибар, но когато пише, Петър употребява най-невероятните дълги и сложни думи. Не знам дали сте запознати с неговите писания. Иска си усилия да ги разбереш. Така, Петър 2, 1 глава, стих 3. Това е много сложно изречение. Понеже неговата, т.е. Божията божествена сила, ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието. Искам да забележите граматическото време. Божията сила вече ни е дала всичко необходимо за живота и благочестието. Виждате ли? Много пъти молите Бог да ви даде нещо, което Той вече ви е дал. Разбирате ли? Бог ви го е дал. А как го е дал? Втората част от този стих продължава: чрез познаването на този, който ни е
призовал чрез своята слава и сила. Всичко това се свежда до познаването на Исуса. Как познаваме Исус? Как да стане наше това, което Бог ни е дал? 4 стих ни казва това. Чрез който се подариха скъпоценните нам и твърди големи обещания. Обещания за какво? За Божието Слово. Разбирате ли? Всичко, от което ще имате нужда през времето и вечността, вече ви е дадено с обещанията на Словото Божие. Възползвайте се от него. При Стария Завет Исус Навиев, подводачеството на Исус Навиев, цялото наследство е ваше, но Бог казва на Исус Навиев: само тези места, на които ще стъпи кракът ти, ще бъдат твои. Всички обещания в Библията са за нас, в Исус Христос, и ние трябва да ги направим наши. Може да си царски син, но ще живееш като бедняк, ако не познаваш обещанията и не знаеш как да ги направиш свои. Но помнете, че всичко не е било дадено. Какъв е резултатът от приемането на обещанията? Забележителен. Слушайте края на стих 4. За да станете чрез тях обещанието участници на божественото естество, участници в естеството на Бога, тъй като Бог е в своето Слово. Когато приемете Божието Слово в живота си и го оставите да ръководи живота ви, тогава природата на Бога влиза във вас. И когато природата на Бога влезе във вас, всичко, което е зло, омърсяващо и гнило, трябва да си отиде. Изречението завършва така: като сте избягали от произлязлото от страстите разтление в света. Ако вярвате в обещанията на Бога и им се подчинявате, всичко, от което ще имате нужда, то вече ви е било дадено. И като направите обещанията свои, ваши, малко по малко божествената природа на Бога ще влезе във вас. И колкото повече тя е във вас, в света ще трябва да изчезне загниването. Помните ли историята за Яков и неговия сън за стълбата? Той видял ангелите да слизат и да се качват по нея. Стълбата е поставена на земята, горният ти край е в небесата. Господ е на горният ти край. Тази картина показва какво представлява Божието Слово. Божието Слово е стълба и всяко стъпало е обещание. Всеки път, като поставите крак на едно обещание, се изкачвате по-нагоре. И тази стълба може да ви заведе от земята до небето. Бог е осигурил това. Преди да приключим с тази беседа, ще имаме време да разгледаме няколко от характерните резултати, които проистичат от Божието Слово. Така, надявам се, че мога да ви убедя, че това е истина. Не искам да ме мислите за скептичен, но аз съм проверил всичко това. За мен това не са само теории. Това не са всичките резултати от Божието Слово. Само 8 неща, които Божието Слово ще направи за вас, ако му вярвате и изпълнявате. Първо, ще получите вяра. Няма да разглеждам всички тия писания, защото няма да имам време. Римляните, 10 глава, 17 стих. И тъй, колко от вас са запознати с това писание? И тъй, вярването е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Как идва вярата? Като слушаме какво? Словото Божие. Точно така. Не е необходимо да ви липсва вяра. В този момент може да нямате достатъчно вяра. Но това не е непроменимо положение. Трябва само да отворите сърцата и съзнанието си и да слушате какво ви казва Бог. Вярването идва. Бях болен в Египет. Повтарях си: знам, че ако имам вяра, Бог ще ме излекува. И веднага след това си казвах: обаче вяра ми липсва. Повярвайте ми, чувствах се като в тъмна дупка, но в тази тъмна дупка имаше един светъл лъч. А това ви го показва Римляните 10 глава, 17 стих. И тъй, вярването идва. Ако ви липсва вяра, може да я получите. И аз реших да чета Библията, за да видя какво се казва в нея за лечението. Ето как идва вярата. След малко ще ви цитирам стиха, благодарение на който напуснах болницата. Но нека продължим. Вторият резултат от Божието Слово е семето на Неговото раждане. Семето, от което във вас пониква изцяло нов живот. Да прочетем Якова, 1 глава,
18 стих. Говори се за Бога. От собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид пръв плод на Неговите създания. Бог ни е зачел със Своето Слово в сърцата ни и нов живот се заражда от Божието Слово. Петър 1, 1 глава, 22-23 стих. 22 и 23 стих. Понеже сте очистили душата си, като сте се покорили на истината, която докарва до нелицемерно братолюбие, обичайте се един друг горещо от сърце, тъй като се възродихте не от тленно семе, а от нетленно, чрез Божието Слово, което живее и трае до века. Как се раждаме отново? Кое е семето на новото раждане? Словото Божие. И то е неоскверняемо. Сега слушайте, има един принцип в цялата тая вселена. Естеството на семето определя природата на живота, който израства от него. Ако посадите портокалово семе, не очаквате да израсне ябълка. Нали? Естеството на семето ви казва какъв ще бъде плода. Ние се възраждаме от нетленно семе. Знаете ли какво означава това? От него, от това семе ще израсне живота, който получаваме като се раждаме отново. Това е живота на самия Бог. Неговото собствено семе се предава на нас. Неговият божествен вечен нетленен живот. Ако само християните осъзнаят какво получават, когато се възродят, те биха се изправили като великани и биха тръгнали по света. Ние сме получили Божието семе. То е непобедимо. Нищо не може да му наделее. Йоан казва, който е родено от Бога, той ще превземе света. Семето трябва да превземе света. Семето е непобедимо. То е божествено. Колко от вас са виждали диня? Много от вас, всички. Така. Тя израства от едно малко черно семенце. Ако купите пакет семена от диня, на опаковката вероятно ще видите тази хубава картинка. Картинката, която изобразява диня. Свежа и сочна. Погледнете вътре. Ще видите малки черни семенца. Казвате си, къде е картинката? Посаждате семенцето, въпреки всичко, чакате да мине време, създавате подходящи условия и тогава ще получите вашата диня. Виждате ли? Такова е Словото Божие. Букви на парче хартия, думи произнесени от някой в църквата, но вие ги приемате в сърцето си, чакате да мине време, създавате условия и тогава накрая ще получите божественият живот. Така. Духовна храна. Като се родите отново, кое е първото нещо, от което имате нужда? От храна. В противен случай ще умрете. А къде е храната? В Словото Божие. Словото Божие ви дава това, от което имате нужда. В Петър 1, 2 глава се казва: пожелайте като новородени младенци чистото духовно мляко. Кое храни новородения християнин? Млякото, не сложни теологични познания. Само тази истина, която възроденият християнин може да асимилира. В Матея 4 глава, 4 стих Исус казва: не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Значи Словото Божие е хляб. Не само мляко, но и хляб. Да се обърнем сега към евреите. Това е малко по-сложно. Евреите 5 глава, от стих 12 до стих 14. 5 глава Евреите, стих 12, стих 14. Това е написано за хората, които разполагат със Стария Завет, но не правят много с него. Понеже докато вие трябваше досега, според изтеклото време учители да станете, имате нужда да ви учи някой изново най-елементарните начала на Божиите словеса и достигнахте да имате нужда от мляко, а не от твърда храна. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е младенец. Тези хора са познавали Господа, разполагали със Словото му дълго време, без да го използват. Те живеят само от мляко. Те са младенци. Те не се развиват, подобно на многото християни, които все още живеят от мляко. Срамота. Стих 14 продължава. А твърдата храна е за пълнолетните, които чрез упражнение са обучили чувствата си и се разпознават доброто и злото.
С други думи, ако искаш да преминеш на твърда храна, трябва да се тренираш, трябва да използваш духовната си сетива, трябва да прекарваш време в четене на Словото Божие, да го обмисляш, да се молиш и да го прилагаш. Така ще станеш зрял. Но независимо в каква фаза на растеж си, ти имаш нужда от Божието Слово. То е мляко, то е хляб, то е твърда храна. Ако го приемем, Божието Слово ще ни даде душевно осветление. В Псалм 119, стих 130, Давид казва: изясняването на Твоето Слово просвещава, вразумява простите. Образованието не е само светлина. Човек може да е високо образован и пак да е изцяло на тъмно. Аз бях такъв. Знам. Когато Божието Слово в мене влезе в мен, то ми даде светлина и разбиране. 5 години обучавах учители в Източна Африка. Всички мои африкански ученици бяха твърдо решили да получат образование. Те мислеха, че като се образоват, всичките им нужди ще бъдат задоволени. Тогава аз написах един тракт, в който казах: борите се за образование, но ще намерите ли мъдрост? Посочих им, че голяма част от неприятностите в света днес са причинени от образовани глупци. Така е. Може да си високо образован и да си много глупав, но ако откликнеш на Словото Божие, то ще ви даде светлина и разбиране. Това е нещо напълно различно. Някои хора са зле образовани и въпреки това са изпълнени със светлина и разбиране, тъй като са откликнали на Божието Слово. Не се стремете само към образование. Образованието е полезно. То ще ви служи. Казах на моите ученици африканци: той е подобно на остър нож, но той може да бъде използван както за добро, така и за лошо. За хляб, да режете хляб за семейството си, но също и да убиете съседа си. Ножът е един и същ. Такъв е случай с образования мозък. Той е остър нож, но много хора ще го използват за зли цели. Но Словото Божие ви дава светлина и разбиране. То стои в съвсем различна категория. Словото Божие може да ви излекува физически. Да разгърнем за момент 107 псалм, стих 17 до стих 20. Винаги казвам, че в този стих 17 се говори за хора в другата църква. Говори се за безумни, но тук безумни няма. А пък безумните са в скърби поради беззаконните си пътища и поради неправдите си. Не се ли се случва и това с нас? Душата им се гноси от всяко ястие, а те се приближават до портите на смъртта. Тогава викат към Господа в своето бедствие. Аз пък казвам: някои започват да се молят твърде късно. Той ги избавя от утесненията им. Изпраща Словото си да ги изцелява и ги отървава от ямите, в които те лежат. Обърнете внимание, Бог изпраща своето Слово, за да направи 3 неща: да спаси, да изцели, да ги освободи. Това са 3 милостиви дела на Бога. Той ни спасява от грях, изцеляване от болест, освобождаване от властта на сатаната. С какъв инструмент прави той това? Със своето Слово. Виждате ли, много от вас имат духовни и физически проблеми. Казвате си: защо Бог не направи нещо? А отговорът е: Бог е направил вече нещо. Той е изпратил своето Слово. Как се служите вие с него? Ще ви прочета от Притчите, 4 глава, от стих 20 до стих 22. Това са думите, които ми извадиха от болницата след една цяла година. Това е лекарството на Бога. Това е лекарството на Бога. Сине мой, внимавай на думите ми, преклони ухото си на беседите ми. Кое е главното? Божието Слово и Божиите беседи. Да се не отдалечават от очите ти, пази ги дълбоко в сърцето си, защото те са живот за тия, които ги намират, и здраве за цялата им снага. Известно ли ви беше това, че Божието Слово може да излекува цялата ви плът? Ако плътта ви е здрава, няма място за болест. В полето другата дума, дадена за Бога, за здраве, е лекарство. Добре, така успях да изляза от болницата. Приемах Божието Слово като лекарство 3 пъти на ден, след ядене. Когато лекарите не успяха да ме излекуват, то ме излекува.
Тогава бях в Судан, в един от най-нездравословните климати. В допълнение мисля, че мога да твърдя, че в резултат от приемането на Божието Слово, като лекарство получих нещо, което и днес е с мен. Допълнителна доза живот. Сега съм на повече от 70 години, пътувам по света, изнасям беседи, непрекъснато съм зает и това ми доставя удоволствие. Благодаря на Бога за Неговото Слово. В Него е Неговата природа, Неговия живот, Неговата мощ, Неговото съзнание, Неговата истина. Трябва да ви кажа, че Господ ми показва, че някои от вас живеят като бедняци, при все, че цялото богатство на света и Бога са на ваше разположение. Какво правите с Неговото Слово? Колко време отделяте за Него? Често казвам, ако искате да бъдете свръхдуховни, необходимо е да промените две неща. Ако промените само тези две неща, ще станете свръхдуховни. Това са времето, което прекарвате пред телевизора и времето, което прекарвате с Библията. Сменете местата на двете и ще бъдете удивени от промяната. Каква е ползата от телевизора? Библията ви гарантира, че тя ще ви бъде от полза. Точно така. Да продължим. Победата над греха и сатаната. Псалм 119. Свършвам вече. Бъдете търпеливи. Как ще очисти младежа пътя си, като му дава внимание според своето слово? Възможно ли един младеж да води непорочен живот? Повечето младежи в света днес ще кажат не, но Бог казва, че е възможно, ако обърнете внимание на Неговото Слово. И чрез един стих Давид казва: в сърцето си опазих Твоето Слово, за да не ти съгрешавам. Някой е казал, или грехът ще те отклони от Библията, или Библията ще те пази от греха. И така, да продължим. Вторият пример. Това е Исус. Написано е. Така, как е победил дявола той? С помощта на Божието Слово. Пречистване и освещаване. Исус е господаря на църквата, който освобожди църквата чрез Неговата кръв, така, че той може да я освети и пречисти с водата на своето Слово. Словото Божие е чиста, пречистена вода, която ви пречиства и отвътре, пречиства съзнанието, реакциите ви, чувствата ви. И последно, Словото Божие е духовно огледало. Цитатът е от Яков. Като погледнете в него, гледате в огледало и то ви показва как изглеждате. Не отвън, а отвътре. И Яков казва, ако лицето ви изглежда мръсно, или дрехите ви са раздърпани, или косата ви разрошена, какво правите? Оправете се. Словото Божие прави добро. Но има много хора, които гледат в огледалото, виждат, че нещо не е наред и не го оправят. Така, Словото не може да им помогне. Стигаме до последното изречение. Познато ни е отпреди. То е важно. Виждате ли какво се казва тук? Любовта ви към Бога не е по-голяма от любовта ви към Неговото Слово. Да го кажем ли заедно? Любовта ви към Бога не е по-голяма от любовта ви към Неговото Слово. Да го направим ли по-лично? Любовта ми към Бога не е по-голяма от любовта